Хайде, маме. О, на добър час. Така, значи какво? Взехме каква вода? Взехме шоколад, химикалка. А така. Каква е химикалка? Каква е тая химикалка, бе, момиче? Тая химикалка е черна. На тебе ти трябва синя. Защо си купила химикалка, която пише черно? За изпита ти трябва химикалка, която пише синьо. Къде да ти търся химикалка? Аз в неделя. Кажи ми сега. И ако не отидеш на изпит, знаеш какво става? Знаеш какво става, ако нямаш синя химикалка? Ще не пишат двойка. А като ти напишат двойка, няма диплома. А като няма диплома, няма университет. И като нямаш университет, няма да имаш работа. И какво ще правиш? Ще станеш чистак. Цял ден ще каталясваш там отгоре до долу. Е така, ще лъскаш входове, ръцете ще станат с такива мазоли, ще габясат. Кой мъж тебе ще ти пипне, а? Никой. Ще останеш сама и ще се пропиеш. И колкото по-сама оставаш, толкова по-ще се пропиваш. Така ще ти ще пиеш все повече и повече, докато накрая вече няма да имаш и пари да пиеш. И като нямаш пари да пиеш, ти ще отидеш да се продаваш на мъже за пари, бе. А като вече и мъжете няма ти искат, ще продадеш апартамента. И най-накрая ще се окажеш къде? Под моста. И там и наркотици могат да намериш. Там, с измикярите. А като няма какво да ядеш, ще почне да ядеш и боболечки. Накрая ще те причукат някъде като куче. Ти ще ме обориш. Няма да ти дира химикалка. Айде бе, поне малко ме съжали, бе. Обориш. И аз за какво те гледах цял живот? Ще побъркам, за да купиш ти черна химикалка. Тъпа нарка. И да не отидеш на изпит. О, Жуби, да си провали цялото бъдеще.